Добър ден! Гледате новините на канал 3 в четвъртък, 27 февруари. Аз съм Яна Мойсеева. Няма потвърден случай на коронавирус у нас. За последното денонощие във Военно-медицинска академия са настанени 14 души, сред които 4 чужденци. Очаква се да излязат резултатите на хоспитализирани пациенти в Русе, Бургас и Сливен, както и на италианец, прият в Габровската болница с висока температура. С регистрирането на нови случаи не само в Западна Европа, но и на Балканите, здравните власти у нас мобилизират силите си във всички области на страната. Според тях, коронавирусът, който се предава по въздушно-капков път, не може да бъде спрян само с блокиране на граници. Времето на опазването на границите отминава. Вносът на вируса е неминуем. По-важното е да има къде да бъдат приемани тия хора, адекватно лекувани. От Националния щаб за коронавируса са категорични. Ако има случаи на заразени у нас, те ще бъдат лекувани по места, а не местени към София или други големи областни центрове. При констатиране на лица с някакви симптоми, независимо дали са за въпросно заболяване или друго грипно заболяване, да не бъдат връщани на съседна територия, да бъдат приемани и обслужвани от държавата. От парламентарната трибунка също коментираха темата. Сега действащия нормативен акт е, първите дни, 3 дни се плащат от работодателя, другите 11 трябва да се поемат от НОИ. И това ще е моето предложение към здравния министър. Ако нараснат на 50, 100, 200 хиляди, които да си седат в къщи и да им се поемат болничните листове от държавата, аз това ще препоръчам. Но и ще се изпразни. Личните лекари са тези, които познават своите пациенти. И тези, които се връщат от региони, в които има зараза, са с хронични заболявания, с компрометирана имунна система, които са склонни към такъв тип инфекции, трябва да бъдат карантинирани, а не всички. Всички останали, когато имат някакви симптоми, трябва да се обърнат към здравната система. Освен по въздух, контролът е строг и по сухопътните граници. През последното денонощие у нас са влезли близо 14 000 души и над 12 000 автомобила. Шофьор на товарен автомобил, който вчера е преминавал граничен пункт Калотина, е настанен във ВМА с повишена температура. В Военно-медицинска академия за последното денонощие са настанени 14 човека, от които 4 са чужди граждани. Един японец, португалец, италианец и египтянин. Останалите са българи, които по някакъв начин са били свързани с рискови дестинации, най-вече Италия. Ежеседмично у нас кацат 34 самолета от Италия с общо около 5000 пътници. Те се отклоняват по различен от общия коридор на терминал 1 на летище София, увериха здравните власти. А за да стига по-лесно информацията за пътуващите до личните им лекари и здравните инспекции по региони, анкетни карти ще се попълват още в самолета по време на полет, както и чрез специално създадена онлайн система. Евакуираните от Италия 20 български ученици и 4 преподаватели остават под 14-дневна домашна карантина. Те са в добро здравословно състояние, което не налага да бъдат хоспитализирани. Късно с нощи правителствения Airbus ги евакуира от провинция Ломбардия по разпореждане на премиера Бойко Борисов. Минути след 3 часа тази сутрин с полет от Милано децата пристигнаха на летище Варна. Те бяха прегледани на място и директно качени на автобус, който ги откара в родния ми град под полицейски конвой. Шофьорите бяха с маски и защитни облекла. Децата са били в Италия по програма Еразан. Ден преди те стана ясно, че в района има коронавирус. Родителите им бяха помолени да не идват да ги посрещат. Сан Джузепе Миланезе, нещо такова е грачето, до което са били. И казаха, че нямат никаква връзка с другите хора. Вътре в фермата са всички, плюс 4 местни и контакти с другите общо взето нямат. Нормално е, целият град се притесняваме за тях. Радваме се, че са здрави, че са настроени и вече са си вкъщи. Желая да благодаря на премиера Борисов, на правителството, на всички държавни институции, че реагираха на време и бързо. Всичко е под контрол. Групата беше придружена от полковник доцент Димо Димов.
началник на катедра медицина на бедствените ситуации във Военно-медицинска академия. Именно лекари замениха стюардесите на борда на правителствения Фалкон. Отношение на вчерашната акция, която благодарение на мъдрото решение на премиера се осъществи за прибирането на 22 български деца от ферма близо до Италия, до Милано. Беше направена една много строга организация. Те бяха придружени от екип от Военно-медицинска академия, лично секретара на щаба. Няма нито едно дете, което да е показало висока температура, някакви болестни симптоми и нито един от ръководителите. Обучителният процес на учениците, върнати в каварна, които са на различна възраст, ще продължи индивидуално в домашни условия. А иначе, освен към Китай, откъдето тръгна коронавирусът, вниманието продължава да бъде насочено към Италия. Темповете на разпространение на заразата там се увеличават с всеки изминал час. С болестта вече са над 450 души на ботуша, а починалите са 12. Вирусът вече е и в 45 държави по цял свят. Северна Италия остава парализирана заради коронавируса. Училища, университети, кина, театри, магазини и цели предприятия са затворени. Отменени са всички публични мероприятия. Само за последните 24 часа новите заболели на ботуша се увеличиха с цели 25%, като заразата вече е регистрирана и на юг, в Пулия и Сицилия. Редица други европейски държави обявиха нови случаи, проследени именно от Италия. Притеснени от изолация и дискриминация, властите в Рим отправиха призив за международна подкрепа в борбата срещу разпространението на болестта. А за да даде пример за запазване на самообладание и проява на отговорност, областният управител на Ломбардия, център на коронавируса на ботуша, съобщи, че се поставя под 14-дневна карантина, след като негов служител бил диагностициран с COVID-19. От днес нещата за мен се променят. Ще изпълня всички препоръки на здравните власти, като се поставя под 14-дневна карантина. И ще нося маска, за да предпазя своите близки. Трябва да се направи всичко възможно да се спре разпространението на коронавируса. Днес първи случаи на коронавирус регистрираха в Румъния, Дания, Норвегия, Естония и Грузия. За последните 24 часа Китай съобщи за 29 нови смъртни случаи, което е най-ниският брой от 28 януари насам. Новите заразени са 433, малко повече от регистрираните 406 в сряда. Вчера Световната здравна организация за първи път констатира, че заразата вече се разпространява по-бързо извън Китай, а светът трябва да се готви за прерастването на епидемията в пандемия. Освен в Италия, ситуацията е изключително усложнена още в Южна Корея, Япония и Иран. Пътища с обща дължина 155 км ще бъдат освободени от винетни такси. Това съобщи в Народното събрание министър-председателят Бойко Борисов. Той беше извикан в парламента по въпроси, свързани с въвеждането на тол системата. Очаквано нападките в парламента за въвеждането на тол системата дойдоха именно от опозицията в лицето на левицата. От трибуната лидерът на БСП Корнелия Нинова го обвини в липса на качествени модерни реформи. В отговор премиерът Бойко Борисов заяви, че не си спомня нито една реформа на БСП за 100 години управление. Хаос, напрежение и протести. Три пъти стартирате системата, три пъти провал. Държавата се отказа от въвеждането, използването и контрола и ги прехвърли на частни фирми. Но по този начин се отказа и от основната цел – повече приходи в бюджет. Що се касае до тол системата? Да, в България се въвеждат трудно нещата. Аз не си спомням нито една реформа на БСП за 100 години управление. Ако е било лесно. Моля за тишина. Ако е било лесно, вие да сте въвели тол системата. Едно е да строиш двулентови пътища и лесно можете да ги видите още днес от това, което е останало от Младост до Тракия или от Борис до магистрала Люлин. И да видите 12-лентовите пътища, които са построени. Регионалният министър Петя Аврамова беше категорична, че тол системата тръгва на 1 март и повече отлагане няма да има. Системата е
готова за търговска експлоатация. Знаете, че направихме всички тестове за техническата експлоатация. Има пълна готовност за стартиране на търговската експлоатация и тя ще стане на 1 март. Правихме достатъчно отстъпки на превозвачите. Във всеки един момент тяхното становище, техните тези надделяваше, като основният аргумент за да надделява тези тези беше реформата да се случи. Случи ли се веднъж реформата? Видели обществеността и всички реалните резултати, които ние ще получим, след това всеки един от нас може да направи извода, кой е бил прав, кой е бил крив. 115 км от пътищата без винетки са край София, а други 40 км са край Варна. По думите на Борисов, с още 12 общини се водят преговори и там също ще има извадени пътища от обхвата на платените шосета. Апелативният специализиран съд заседава по искането на Васил Бошков и сътрудника му Георги Попов срещу прокурорското постановление за задържането им за 72 часа. По-рано стана ясно, че двамата искат обжаване на решението, но спецсъда отказа. Бошков и Попов са в Обединените арабски емирства, а прокуратурата иска да бъдат екстрадирани в България. В същото време жената на Васил Бошков, Елена Динева, обжалва в съда рекордната гаранция от 1,5 млн. лева, която и беше наложена. Основният свидетел по делото срещу Бошков, Цветомир Найденов, също е дал показания срещу съпругата на бизнесмена Динева. Очаква се спецсъдът да реши дали да я остави на свобода. При обвинение като мой не толкова общи. Нали знаете какво очаквам от съда в момента? Всичко. Не знам какво всичко. Очаквам. Просто те на вас, всичко. Дали ви е ясно за да. Това е свидетелят Цветомир Найденов, който е разпитван и до сега по делото. Има няколко разпита. В допълнителен разпит, проведен днес, е дал информация конкретно свързана с обвиняемата Динева, която днес и гледаме мярката на втора инстанция. И в този разпит се съдържат данни за нейната приближеност до ръководителя на групата господин Бошков и до други участници в групата също, които са включени в нея в инкриминираното обвинение. Запозната е с дейността на групата, запозната е с фирмите, запозната е с закононарушенията, които са вършили от групата, включително и с участието на длъжностните лица от Комисията по хазарта. Главният прокурор Иван Гешев определи като наглост искането за промени в дейността на прокуратурата от страна на адвокати на подсъдими. Според него призивите за конституционни промени с цел отслабване на прокуратурата са в интерес на престъпниците, но не и на хората. И апелира към политиците да се определят от коя страна на барикадата стоят. Кратката дума е наглост, защото това е все едно прокуратурата да иска промени в закона за адвокатурата. Адвокати на подсъдими, на осъдени престъпници искат промени в дейността на прокуратурата. Аз разбирам, че в момента много хора имат интерес от слаба и неработеща прокуратура. Но съм сигурен, че това не искат хората. Знам, че много лица, които са подсъдими, които са обвиняеми, които са осъдени, лица, които вие медиите наричате олигарси, искат слаба и неработеща прокуратура. 72 часа задържане на господин Бошков и съда постанови в крайна сметка, че той ще бъде задържан веднага. Притеснява ли ви, че това съвсем ще го откаже да се прибере скоро? Ма искате да му се молим ли? Не мога ви разбера въпроса. Българската прокуратура и никоя държава не се моли на лица, които са издирвани и които са обвиняеми. Така е в цял свят. Не, става въпрос прибирането му. Какво за прибирането му? Ще се прибере ли този човек реално? Смятате ли, че ще се прибере? Не да му се молите, смисъл ще го задържите ли? Обяснил съм ясно и категорично 1000 пъти. Сега ще го кажа за 1001 път. Че българската прокуратура е свършила, българската държава, не само българската прокуратура, всичко, което зависи от нея. Тук нататък зависи от това какво ще реши държавата ОАЕ. По акцията? Кабинетът Борисов 3 се отказа от закупуване на нов правителствен самолет. 37 милиона лева ще бъдат разпределени за изграждане и оборудване на 2 стадиона в Пловдив и един в Шумен, а други 25 милиона за нови физкултурни салони в 50 български училища. Неща
ние да купуваме самолет. Истински ми е мъчно и за пилотите, и за екипажите, и за пътниците, популизма, вече и за с риск на живота на хора, които най-малко го заслужават. Завчера пак отказа автопилота, но ако това е било в мъгла, знаеше да има пътниците и хората, които са там. Но чух всякакви идиоти да се изказват, че едва ли не той бил много готин, а пък ние искаме да си купим по-хубав. Не, няма да си купуваме, който иска после да купи. Това е най-важното до този час. Хубав следобед от мен.